Археологически обект Абдера. С привилегированото местоположение на две естествени пристани на Тракийският бряг на Бяло море се намира Абдера, един от най-важните древни градове в северната част на Егейско море. Познанията за историческият облик на древния град Абдера идват от исторически източници и археологични разкопки. Археологическият обект Абдера при нос Болустра включва южното и северното ограждение от древният акропол на града и гробищата й, които се разпростират на северозапад, северно и североизток, датират от архаичната класическа и елинистична епоха. Основната разкопана и посещаема част на обекта се намира в близост до сегашното пристанище. Отнася се до западната част на южното укрепление на града, при което се вижда западната стена, порти и кули, улици и жилищни сгради. Първите постройки, които среща посетителят по пътя си, са жилища от имперските години, християнските гробища на Полистилис и църквата към тях, както и руините от луксозните бани от имперските времена, от която са запазени една елипсовидна зала и стълбище. Следва сегмент от западната част на стената, който датира от 4 век преди новата ера. Портата има ширина приблизително 2,50 м, ограден е от две четириъгълни кули и води към малък вътрешен двор. От него един път с начална ширина 6 метра води към вътрешността на града. На изток има павиран участък от същата епоха. Следва жилищна сграда, при която се наблюдават пластове от два етапа. Единият е от 4 век преди новата ера и втори пласт от края на 2 век, начало на 3 век от новата ера. По-голямата си част къщата е разкопана и е типичен пример за абдеритска къща. Четириъгълен двор в центъра с кладенец и резервоар за дъждовна вода, заобграден от веранди, по които се виждат стаите. Северно се намира постройка, която се нарича къщата на делфините, тъй като в двора е открит мозаичен под с делфини, датиращ от втората половина на 3 век преди новата ера. Разкопана е фрагментално, както и намерената по-на север склад на амфорите. От 4 век преди новата ера, наречен така, защото в едно от помещенията му са открити заострени амфори. Най-отдалечената разкопана зона на изток е част от строителен комплекс, в който се намират 4 къщи. В тях са съществували дюкяни, които са продавали съдове и други изделия, а в централната част на комплекса се помещава работилница, датираща от 4 век преди новата ера и доказва, че изработката на глинени фигурки е сред най-известните занаятчийски дейности в Абдера. В южния край се издига акрополът на античният град, където е оцеляла само част от древната стена, като в спадният и край в морето се различава кеят на западното пристанище. Второто пристанище на града се намира на изток, по-конкретно в североизточната част на южното ограждение.